Здравейте, аз съм Миниан. Здравейте, аз съм Мастер Чи. Добре. Трябва да водим. Така, ние ще направим Minecraft Survival. Сега, добре. Ще кажем няколко неща, какво сме направили в общности. Да сме почнали с Survival в един сервер. Minecraft. Не Minecraft? Да. Добре. Това е къщата на Миниана Гари. Това е на Миниана Гари. Човече. Не знам той какво е. Кой е той? Кой? Кой е той? Никто. Това какво е? Миниан. Това Миниан ли? Той е такъв скин. Не има на някакво момче, като асасин или нещо такова. Да, на горния етаж имаме джакузи. Тоест, гари. Сега да видим, защото това е самото едно, много трудно може да се намерят дървета. А това вече е моята порция. Минем, затварям се тук. Добре. Тук имам някакви костюми. Съм създал. После може да видим няколко стаи, да бъдат плат. Ето се качи. Да. Тук има много костюми. Ето към сепи. Шиф, погледни наляво. Малко слънче. Тъй къде. Да. Какво да Има погледна? ли виждаш? На чак. Чисто ли бе, виж ма. Тайни съм. Изчакай. Обърни се само малко надясно и ще ма виж. Аз надясно. А вече те виждам тя. А, майка ми. Гледай са. Ехо. Гари. Гари. Скрих се. Къде? О, нещо стана. Добре, сега да си го намаля на тайна. О, Какво стана? сензитивите си променят. Ето на тук има нещо, което води към порта. Само, че дървета нямаме и съм се направил стол. Там ще съм направил път за мен. Ето може да видите фигъл. Оу! Кой има бе, човек? Ехо. Бях телепортиран някъде. О, това беше тъчно. Какво стана? Бях телепортиран някъде, после бях върнат. Граничната се. Седна. Кажа. Боб, къде си? На Watch Tower. Виж какво ще държа в ръцете. Виж какво държа в ръцете си. Къде си? Отвори ми. Аз съм дед. А чакай, той си не, стой там. Стой горе и ма наблюдавай. Колко имаш, две? Да. О, имам бонус. Какво имаш? Колко имаш? И колко имаш? Я на дърветата, на едното дърво ще сложиш, тоест на едната фиданка. Метнал го на пясък, на леда бързо се бива. Изчезне. Ево,
направиш? Ти кажи колко искаш. Ма какви дъбови дъски ли искаш? Искам да си направя стълби. За Ето, ход. ето толкова ще стигнат ли? Къде? Да, най-вероятно. Опа. Ако искаш, още ми кажи. Имаш ли още бон мил? Ето тук ще поставя няколко празни места за дървета. Когато имаме повече дървета да слагам. После ще го вградим с ограда, най-вероятно. Това трябва да... Само няма как. Охо, колко дървета ще са. Сега слагам, защото ще ми свършат. Точен брой, бе. Трябва да направим само града. Нищо напред. От някъде се чува зомби. Аз нямам да работя. Чакай. Ти гледай как се пуска като на кърли. Гледай, че... Стени, гледаш ли? Гари, Да, бе. гледай сега. Кърли. Хе-хе. Ще ми помогнеш ли така? Кобълстон трябва да го за... С кобълстон трябва да го заобрадим. Що с къбълстон? Защото повече ме хареса с кобъл. Не, бе, виж. Сега ще ти покажа. Ами, с някаква ограда искам се. Чакай да гледай. Добре, чакай да си направя стъл. Какво да се налага да саси? Ами нямаме ограда. Трябва да стъл. Аз може да направя някакво. Ме хубаво. Няма да е хубаво. Не, няма да мога. Стълбите. Ще мога да се кача. Аз направих това бокс, да си дам. Някакво ограда. Давам. Няма трябва ми помощ. Да махнем местата. Очих му направя ножица и ножица, нали така ножица там ко беше с две айрен да взимам да обирам листата. Що побираш? Соцата и разпокът статки. Тилата. Че имам само 17 къбълстон. Гледай фината. О, ти забравя, че ти казваш на това. Айде, аз ще трябва да видя Айде, мината. майко. Чакай. Аз И аз тук. Чакай, че тях му са пораснало едно дърво. тук палца къбълство. Ето тук сега ще направя такова толкова. Още едно, охо! Човек, ела бързо, виж какво дърво порасна. Четворно. Ела, с клони, така деца казва.
повече ти опълнува. Нали? Ти дървар ли ще ставаш? Може. Дървар съм. На купона. Умирам плътско. Що? Що умираш от глаза, човек? Това е най-якия въпрос, който съм задавал. Да. Живота вече не е. Чакай да намалее живота и тогава ще се. Ма служайте ли ти в честа? Ти не знаеш на леда колко бързо ще тръгнат да ще се разпръснат и... Ти още снимаш, нали? Снимаш още, нали? После ми пречи клипчето и аз да го видя. То всъщност сега трябва да го свършваме. Чао! Чао. Чакайте другия епизод. Абонирай се. Ако имаме поне един сабскрайбър. Чай, че аз започвам така много да видя. Не, ако имаме поне едно там три деца нареча, сори, Да. ще направим втора част. Значи ако нямаме, няма да правим втора част. Само казваме, че ще правим просто. Няма да кажем 10 или 20, защото няма как да стане с толкова. Право си неща. Все едно сме PewDiePie, ако направим Да. 10. Ако направим 10, ще направим видео с студайта. Не, бе, човек. О, Не, един... камерата. Добре, довиждане. Сега се